разпитан доктор Фингаров. Установихме по безспорен начин, че доктор Фингаров е издал съдебно-медицинско удостоверение, в което са отразени факти, стара декларация, между 3 и 4 часа по часовниковата стрелка, което не фигурира в доказателствата по делото. Отделно от това се установи, че внесените факти в протокола за освидетелстване, който не е писан от доктор Фингаров, са внесени неверни твърдения и факти за прясна декларация на 7 часа по часовниковата стрелка. От кого? Това предстои прокуратурата да изяснява. Неверни твърдения и факти. Неверни твърдения и факти. Доктор Фингаров никога не е твърдял, че се касае до прясна декларация на 7 часа по часовниковата стрелка. Напротив, има официално издадено съдебно-медицинско удостоверение. От доктор Фингаров. От доктор Фингаров, което на следващия ден, след 15 януари, е трябвало родителите на пострадалата да потърсят, да вземат и да приобщат към доказателствата по делото. До ден днешен това удостоверение не е потърсено от тях. За този важен свидетел ли говорихте отдавна? За този важен свидетел говорих. Какво предстои сега? Сега предстои да се приложи съдебно-медицинското удостоверение, предстои да видим веществените доказателства, бутилките и предстои да направим очна ставка между пострадалата и подсъдимия. Днес ли ще бъде? Днес ще бъде. Какво Между 3 и 4 часа тя все още не е била в стаята, моля. Моля? Между 3 и 4 часа. Не, това е за Не, декларация. Това е вие за бъркате. декларацията. Говорим за декларация. Това означава ли, че става дума за обрат в делото, според вас? Според мен би трябвало да има обрат в делото. Тоест сега не очакваме присъда, имате предвид. Да. Днес няма да има А присъда. другите двама свидетели разпитани ли бяха? Разпитани Какво бяха. казахте? Потвърдиха, че на банкета пострадалата е седяла до Иванев Статиев и е пила водка. Това казаха свидетели. Съдебно-медицинското удостоверение дописвано ли е или... Не. Съдебно-медицинското удостоверение стои в съдебна медицина Пазарджик. До ден днешен не е потърсен, макар че се знае за неговото съществуване. А този документ, за който вие казвате, че има... В кориците на делото има протокол за освидетелстване, писан не от доктор Фингаров, в който са внесени неверни твърдения. Това е което мога да ви кажа и смятам, че бех конкретна. Моля ви се, има нужда от почивка.